Mori devojče, jelele devojče, je. Devojče je, crni oči klelo. Mori bokve jo, bilele bokve jo, bil. Bokve jo, bil, mojle crni oči. Mori što drema, što dremahte, što dremahte, sega le zaspahte. Mori ne videhte, lele ne videhte, ne videhte, što po drum pomina. Красотата на Рила от стари времена е омагьосвала хората. Пазвата й ги е закрилила, водата й ги е напоявала, гората й ги е стопляла. В южното подножие на тази най-висока българска планина, под върховете Капатник и Равник, има едно село, малко познато за мнозина, но запечатало се завинаги в сърцата на други. Достатъчно е да застанеш на някой чердак, та от гледката да ти се подкосят краката. На дървените плевни в края на селото, мощно е изправила градта си самата Рила, която пази селото и от северните ветрове. Пред погледа ти на юг е целият и почти неземно красив Пирин. А някъде вляво на югоизток са ниските части на западните Родопи. Това е село Добърско, събрало енергията на три планини и истории от над 10 века. Тук владеят мощни и добри български сили. Усеща се всяка стъпка по припека, както местните наричат този слънчев склон, поема се с всяко вдишване на въздуха. Малко селца в България могат да съперничат на Добърско по древност и богатство на историческото минало. Старо време посреща още преди самото село, като сбавния ход на каруца. Бистра планинска вода предлага на всеки пилигрим или родолюбец старата каменна чешма и приканва да си измиеш очите, за да погледнеш за българското. Тук възрастните хора още живеят простичко, близо до земята. Грижат се за добитъка, събират сено. Докато поляните умайват с аромата на билки, тъкмо тия широки, тучни ливади, богатата паша, десетките бистри, студени и непресъхващи извори, някои начало на реките, притоци на по-голямата места. Девствените борови и широколисни гори са приласкали хората от стари времена, за да го бъде Добърско. Казват, че тъкмо в една от тези ниви, някъде около Гудевия мост, са намерени първите находки за тракийския произход на селището. Местни краеведи открили тук мраморна плоча с изображение на тракийски конник, датирана към 6 век преди Христа, както и основите на стара църква от 3 век след Христа. Умеят да пазят и фолклора си, и обичаите си, и начина си на живот в Добърско.
Това хоро е честа гледка тук. Както често могат да се видят още кокошки на улицата, търговци на дини, прибираща се от паша в къщата на стопаните си крава, група старци, поседнали на орталък или на сладки приказки, за да е по-разбираемо. Изумително спокойна е днес атмосферата на това наше село. Но не винаги е било така през многовековната му история. Георги Бельов, който е роден тук, 12 години събирал информация, за да напише книгата си «Разкрити ли са всички тайни на село Добърско». От нея разбираме, че страките тук са се смесили славяни и българи. Че християнството впило корените си още по времето на римския император Константин Велики през 3 век. Че 6 века по-късно вероотстъпникът Владимир Расате се опитал да го изкорени, но не успял. Че заради един от лековитите извори в Добърско се заселили войниците от ослепената армия на Самуил. Но най-любопитна като че ли остава историята за монаха Аскет, заселил се тук през 902-903 година. Първоначално той бил неграмотен, казват. Жителите го приютили, настанили го в училището, ограмотили го, а той продължил да се самоусъвършенства духовно. Това бил монахът Иван, който по-късно станал завинаги в историята с прозвището Рилски. Георги Бельов предполага, че свети Иван Рилски създал силната си школа именно сред заможните, знаещи и можещи жители на Добърско. Така трябвало да се обяснява силното излъчване, което строи от всеки камък на тази земя. Ще се уверите и сами за дебелите зидове на църквата Свети Теодор Тирон и Свети Тодор Стратилат. Тя е обявена не случайно за национален паметник на културата и е включена в списъка на световните културни паметници на ЮНЕСКО. Построена е до лековит извор. Местните хора твърдят, че с тази вода е лекувал очите си и Климент Охридски, създателят на кирилицата. Заради този извор, тук се заселили и ослепените след битката при Беласица през 1014 година войници на цар Самуил. Според легендата, те искали да намерят изцеление за страданието си тук. От тогава Добърско станало и културно средище със своите възходи и падения. Тук процъфтявали богати библиотеки за многобройна интелигенция. Младежите, които пътували до Константинопол и Солун, донасили безценна книжнина и я дарявали на Добърската колекция. В подобна свята атмосфера напълно разбираемо било да се родят високо издигнати души, които да предадат истината за звездния произход на човека. Такива духовни майстори създали и редките стенописи в църквата Свети Теодор Тирон и Свети Теодор Стратилат. Усещането от излъчването на изображенията, рисувани от началото на 17 век, напомня за виртуозите от времето на европейския ренесанс. Тези творби могат да се сравнят с най-добрите майстори през средновековието. Напомнят за смелостта на Иеронимус Бош, с когото, впрочем, са връстници, но в по-скромен и замаскиран балкански вариант. Не толкова многословен, но изключително изразителен, безподобен. Образците на светци и библейски сцени в храма са 460, нещо невиждано на друго място, като се има предвид малката площ, върху която са разположени. Сред тях е и будещото много коментари изображение на Иисус Христос в космически кораб. Стенописът официално представя сцената на Преображение Господне и езографско решение за изобразяване на таворската светлина. Иконостасът пък е дело на почутите майстори от Дебърската художествена школа. Самата църква имала връзка с Охридската книжовна школа и се намира на пътя от Рилския манастир за Света гора в Гърция,
по който на времето е минал и отец Паисий Хилендарски, написал първата българска история. Георги Белев доказва, че сградата на тази църква е най-старата запазена цяла църква от 1122 година. Стенописите са от 1614 година. Конструирана е като бойна кула. Използвани са бои, изработени от минерали и суровати от околностите, изцяло на природна основа. Светлината не е прониквала през малките прозорци и така цветовете са се запазили свежи и до днес. Мори замина, я леле замина, я замина, я три синджира роби. През робския период добърските творци писали книги с патриотично съдържание. Добърско е възпитавало в школата си не само монаси и свещеници. Подготвили са се и черковни певци, които са обикаляли империята да събират помощи за издръжка на Рилския манастир. Пеели са за миналото на България и са пазили жив духа на народа ни. Мори втори си, инджир леле, втори си инджир. Втори синджир се млади юнаци. Мори трети синджир леле, трети синджир. Трети синджир се млади невести. Девойките плача за тънките дари, юнаци плача за тънките пушки, невести плача за мъжките деца. Тази школа певци по някакъв начин отзвучава в песните на добърските баби. От тези гласове и напеви настръхваш. Ей, там долу, в Македония, между Кавала и Драма, в окопи тежко ранен, млад войник лежи. В окопи тежко ранен, млад войник лежи. Не ме питай, мила сестро, тежко съм ранен. Много спомени се пазят в Добърско, и в старите книги, и по стените на църквата, и в местните песни. Хората са изключително гостоприемни и посрещат странника с хляб и сол не само на голям църковен празник. Но по-важното е, че умеят да му вменят чувства, често забравяни в големия град, за това откъде сме, кои сме, какво носим със себе си. Книга и моли, писмо да пиша на моята майка, мене да жали. Хубаво село е Добърско, чисто, планинско, категорично българско. А думите, изсечени в зида на чешмата, откъдето тече святата вода, се впиват завинаги в душата със своето вечно послание. С него си тръгваме, за да се завърнем отново в магията на Добърско. От тебе, кът роден, започва простора, от тебе се тръгва навред и нагоре. И птицата в мене събуждаш да пее,
За тебе сърцето до гроб ще милее. Прати, дой на мамо, прати, дой на, прати, дой на мамо, за водица, за водица, мамо, за студена. Не би, дой на мамо, не би, дой на, не би, дой на мамо, не би вода. Не би, дай на мамо, не би вода. Паси, пойдох, мамо, паси, пойдох, паси, пойдох, мамо, по нагоре, мамо, край за горе. Там си найдох, мамо, там си найдох, там си найдох, мамо, дой нините, мамо, двете стомни. Налеени, мамо, налеени, налеени, мамо, остаени, остаени, мамо, забравени. CIBG. Виж България.